Българският войвода е като царвула. В най-важният момент ще се развържи и ще те остави да висиш върху плета със страшна сила. Предвожда ли 200 юнаци български войвода вместо на Радецки задължително ги качва на Титаник? Започна ли да гори предприятието му, нашият човек стои като Гюро Михайлов отстрани на пожара? Чертите, които го спасяват като Проска и Дутин, го провалят като войвода на дружина. Като четник всички са му братя. Като войвода брат му е само касиерата. Стане ли предводител българския войвода, мигновено си шие мантия от знамето на дружината и обявява себе си за знаме и употребява най-често дръжката. Преди да се докопа до властта, нашия човек държи речи или пише уводни статии. След това го избива на тези си или вътрешни монолози. Пред публика, естествено. И се ражда вечния български епос, монолог на монолога «Мила моя майнолю». От способния четник се ражда като птица Феникс, един водевилен войвода. На водевилен войвода само смъртта на дружината му е истинска. Български войвода сам си издига постамент за паметник и сам си го охранява. И сам стои отгоре и чака. Я го до, я духа на караджата. А пристигат само самодивите. Ура!